Здравейте, каче, дошли на още едно видео на The Clashers. Днес ще направим челенджа, който повечето от вас искаха. Днес ще направим челенджа, който се казва най-много елексир челендж, или пък сега ще му кажем името. Няма да играя в мултиплеера, разбира се, ще играя тук в синглплеера, за да може да не губя купи, както миналия път. Също тук имаме много интересен дек, както ще с 3 мускитарки, останалото, нали, малко елексир, 2,9 елексир, може да си го пробвате, ако искате. Така, с този дек, знаете ли, може да се играе в тая, как му викаха, 2 елексир чалендж, нали, дабл елексир чалендж. Там може да се играе, ще да бъде интересно, обаче не ми се дава 50 джема. Сега да вземем елексир колектор. Мускитарите са там. Барака да взема. Елит. Барбани да вземем. Роял Джайант да вземем. И още какво имаме? Xpol да вземем. 6,9 елексир челендж. Значи мисля, че трябва да имаме една лава и мисля, че става 7 елексир, обаче нямаме лава, както и другите легендарни. Само някои играчи са писали... Не! Добре. Някои играчи са писали напред Legendary Deck Challenge. Имам само това. Добре, той кой е бе, човек? Тренинг кап. Влязах, той ми пусна. Той е загуба. Чиста загуба. Айде. Добре, поне имам елит барбай за дефенс, обаче и то струва 6 елексир. Освен с трите мускитарки, обаче къде е запусна тук една барака? По-добре. Добре, Айсо Смит Саси ми тръгна. Тази мускитарка ще умре, обаче ще умре, да. Добре, каре, аз запусна тези елит барбериани. Туп, кто? Не там бе. Добре. И бараката замина да беше пуснал поне още 2 барбара, ще да бъде супер. Ай, сега 3 мускитарки. Тека щит там, той мисли, че и файрбала си го фърли. И мисля, че ще му вземе... Бра. Сега, какво ще правим? С Royal Giant да върнем. Че няма нищо за дефенс в момента. След първата минута ще тръгна с големи трите мускитарки. От другата страна ще пусна пеката и ще видим какво ще стане. Много мерси. Сега нямаме нищо за дефенс. Той ще се отзначи дефенс да е. Той докато се направи, ще мине сватбата ми. Край. Пеката същата работа, 10 дена на 7 часа докато се направи. Добре. Човек в момента се чуди, що за това. Обаче какво стана сега? Аз излязах от това, пак ми пусна чипайте той. Пак в батъл му пусна, пак аз исках тренинг камп. Ти, какво става тук е? Това е направо чист бък. Натискаш стар без да искаш. Батъл, нали? Всяко ми пусне, пак. Сега съм... Ти тъпто. Ще въря с Royal Giant и Елипад. Обаче, нека така пусне Royal Giant по-отзад. Сега той ще тръгне с Hawk Rider 100%. А Бойлер тръгна. Тренера може да играе,
Пак нямам нищо за дефенс. Един канон да имах поне. Бро. Файербол има ли поне? Ако няма файербол, ще по-лесно. Трябва да ги династия мушкетарите. Пето ниво с един файербол умират. Например, ако трябва да ги използвам. Един икс тъй. Дай, сега стани. Та. Къде бе? Каре взех на колата. Well done. И той ще стои всяка дефенс там. Значи тренерите се бият. Ще бие и другия тренер да им какво ще стане. Чай сега ще тръгна с голем пека. Първо еликсир колектора по основаче. Що сега тръгнал там? Така, сега пускам голем. Така, сега. 1 минута и 11, 10, 8 секунди, значи ще пусна и бараката. И следващото ще бъде елит. Дай, филми. Ти замразил. Ти колкото да замразяваш, толкова филми. Ай си тръгвам си потарки ви сега коста. Голям филм. Има един тренер, който има безкрайен еликсир на сече и пуска само легендарни. Много интересен. Пък аз тук как ще го бия къстина, там си няма представа. Добре. Бихме тук стана лесно, обаче в мултиплеера той не чака, не е толкова тъп. Обаче този ги убихме. Нека да направим още една битка. Е същия. 4 пъти, 10 пъти, то си трябва да го бием само. На thanks. Не мога да пращам той. Що не може да праща тук? Едно колекторче си пуснем. Сега ще тръгна. Сега дали има... Сигурно сега има друг дек. Същия, обаче с друг дек сигурно. Не, същия дек. И пак ай се изпусна. Бро. Този път и шибаното Twin Ura. Ще вземе колата, бе. Или? Не, няма да вземем, не ми се вяра да вземем колата. Обаче както варите и ще вземе колата. Добре, не можа да я вземе. Сега ще пусна Royal Giant. Обаче няма 6 еликсир. Добре. Така става лесно и сега. Ако беше някой друг, ще да пусне един Fireball тук и край. Ще да свърши атаката. Не смисъл, ще да пусне един Fireball и готово. Нямаше да стане повече. Тук обаче не стана така. Ай сега пеката, вижте сега какво става. Голям филм. Пеката без това, ако я караш да замръзва, мале, тя без това едва се движи. Че ако замръзва, Ридбарб и готово. Последния удар на пеката е браво. Така. Извинявам се за гласа ми. Станах преди няма половин час и малко гласа ми може да е като робот. Какво да направим? Нека да направим още една битка и да приключваме с видеото, да видим дали същия пак, сигурно пак със същия дек. Нека да ви покажа този път другия дек. Този дек изчезна. И тук искам да ви покажа. Не, този дек. Този дек да ви покажа. Този дек е добър дек, мисля, че горе-долу, обаче трябва да се апгрейдат картите, които имам в четвърто сега. Балон, Елит Бар, Тойной. Обаче, хубав дек е, ако имате тези карти по-апгрейдати, може да го използвате. Сега ще ви покажа горе-долу как може да атакува с този дек. Играл съм малко срещу Лава Хунт декове, е супер. Обаче моят дек, който си играе
предимно е незаменим. В смисъл също всеки дек вари. Независимо лава дек ли е, някакъв друг дек ли е, какъвто и ще да е, бие. Много рядко, нали, вече като е напънат яко с голем и 3 мускитарки са ме били. А не, и с него не са ме били. Но... дай сега дирейч тука. И бой. Сега балон. Предимно балона не трябва да си играете, но нали, предимно аз не играя с балона, аз играя с балона последните минути или пък когато вече виждам нормална атака, не става, нали, не мога да взема колата. Викам, чай да пусна балона, той вече докато се играе, балона си отива и бум. Сега. Добре сега. Witch. Так. Скелетон арми. Ту. Готово. Бро. Рейдж. Готово. Готово. Ето така, преди може да играете с Елит Барбариан и хората по принцип много играят. Почти във всяка битка играе също Елит Барбариан. Ако искате някакъв антидек също Елит Барбариан, мога също и да ви покажа този дек. Този дек и също и тях вари. В смисъл може да спуснете Wiz и Fire Spirits и сте готови. Или пък Барбариан и Barбариан и Fire Spirits пак става. И така, това беше този чалендж. Пишете долу в коментарите какъв чалендж искате, освен легендари чалендж, защото тук, както вижте, само тази легендари карта има. И да, това беше днес. Надявам се харесате да коментирате. Най-важно, брат, само довиждане. Приятен ден!